sono stretti. C'entrava un po' le zone. Udobno na chat nas i plakava. Grazie. Odljavo je High Park. Тази улица е най-мръсната в отказове от автомобилни газове, от Сърфо Стейшн. Винаги интересно. Винаги много хора. Януари 2015 година в Лондон. Поток от хора е като мрачица. Движат се и бързат за някъде към своята крайна точка. Тук излязахме от Олстрийт. Сме по улица, коя Хановер стрит е вдясно. Загубвам по Ханова към стрит. Така че не е интересно.